Пети ден преговорите за правителство между ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България текат с пълна сила. И докато кандидатът за министър-председател Мария Габриел запазва мълчание, то според Бойко Борисов крачки назад трябва да има, за да се случи ротацията. Мисля, че един процес на договаряне на правителство изисква отстъпки от двете страни. Така че последното, което трябва да бъде отсъдено от Мария Габриел. Тя ще работи с тези хора. И аз съм убеден, че не трябва да обръщаме държавата с краката нагоре. Все още не е ясно по кои точки преговарящите успяват да постигнат съгласие. В момента се обсъждат кадровите въпроси. Ще бъдат решени. Аз не съм чул някъде да се провеждат избори и да се говори, че министрите няма значение, че кабинетът е без значение, всъщност били важни другите работи. Не. Политическата отговорност се носи от политическите партии. И от това ние не отстъпваме. А дали е оптимист за финала на преговорите, Борисов отговори с чувство за хумор и намекна, че министъра на отбраната може и да не е част от бъдещото правителство. Аз съм много голям оптимист днес. Защото най-сетне в Министерски съвет днес влиза точка за ръкавици вълнени с пет пръста за Украина. И вече за лятото, когато, разбира се, в Украина е по-хладно, министър Тагарев най-вече ще изпрати, надяваме се, до август, ръкавиците. Защото БТР-ите и всичко останало, за което ние рапортувахме, че сме свършили голяма работа под кребата на Украина, са си още в СОП. Но за август ще имат ръкавици. Може би и юли. На фона на преговорите се очаква и кога президентът ще връчи мандата.